че плъхме, съсипаха ми бизнеса. Да пробият дупка в фризера и да изгридат лодки, че е ряка барабар с кукавича. Новите му кофти, оставили са само вързалките. Половината барба ги излиза, затова съм останал пак тук. 4 табуретки и една маселица, цяла маса. На полиневи си само една електрическа кружка. И 2 бурета сбира ги няма. Ами лицензите, ползвали се ги за салфетки, бе. Кабани, вълчи кабани ще служа, вълчи, защото проклетници ще издадат кабанки за мишки, бе. Сега, седи и глада и армини. Как така скъп поне без скъпо намериш? Браво, сега ще... Докторе, дай нещо да разкара тия проклети лизачи, че ма разориха вече, бе. Тази сутрин отивам в туалетата и тъпно да седна гледам туалетата, че я няма и тя не найде. Как така не знаеш да шиш, бре, Доньо, не си ли хърпил за 20 царволя? Слушай сега внимателно. Забождаш иглата, прекарваш конеца, завърташ и пак забождаш. И по-бързо да не се развалят. Койдаш? Един е готов. Браво. По-късне, да не си ги разменил, бе, човек. Докторе, какво ще и с кой говориш, бе? Байки Доньо си откъсна двата пръста, докато кълцал по привъза. Сега се чуди кой да не заши. Слушай, Доньо, откъсни си този пръст и го заши на правилното място. Така, браво. Сега заши другия и гледай да го обърнеш напък. Готов си? Добре. И да не забравиш, че ми дължиш. Ало, Доньо! Препадна. Забравих да кажа, че боле. Много работа е днеска, ми ти е много, да знаеш. Докато идвах насам, изродих едно бебе и извадих 3 зъба. Ето, пак. Забрал днеска, че е много работа. Ало? Че какво му има на прасет ти, бе, бай Петко, блисти ли има или разстройство, я кажа? Че като е наред за кой ми се обадаш? Да. Ясно. Разбирам. Скъпичко е. 50 за мъжко и 60 за женско. Ако искаш... съгласен си. Добре, ще го скупя. Да, прасето при тебе ли? Ти си при прасето. До седа. Слушай сега внимателно. Имаш един нож и му резваш топки. Да, нож имаш. Топки ли няма? Да не е женско, ба, Петко. Ало, какви очила, бе? Ало, Петко. Към сигнала изчезна. 50 лева, да резеш ни топки ли, бе? Олец, аз съм доктор. Бе, докторе, помогни ми, бе, брачо. Душа не ми остана, нерви нямам. Кръчмата ми надупчена като швейцарско сирене. Скоро ще опляза, че пали, бе, човек. Моля са, брачо, помогни ми. Голяма депресия съм отвори ми отя зверове, бе. Моля ти са, бе. Добре, де. Мен да ми. Ще предпиша отрова за мишки. Умиране има, отдъране няма. Не! Дама ги. Хъпва тя за десерт. Искам то ще се нахалица. Искам, бе, дай нещо друго, нямаш ли? Друго няма. Освен какво? Сянкариус морти перфекто. Аз съм го измислил. Патентовал съм го в Министерството на... на образованието, така беше. Какво е това, бе? Отрова за мъжки. Ама не действа. Напръсках главите на всички деца в училището. Не работи. Въшките се отвоиха. Голяма напаст, бе, докторе. Какво ще прави с тия въшки, бе? Гона. И по мене има, бе. Навсякъде са накацали, бе. Срам, бе, от хората да се чеша по тези скрити части на тялото. Преди малко като идвах насам, срещам баба Пена. Тъкмо да й кажа добър ден и ме засърбях. Ама яката ме засърбях. И аз започнах да се чеша през панталон. Като ма видя, че са там, търкона се на земята и се разва.
Помощ! Помощ! Изнасилват ме! Събраха се хора и се чудят какво става. Баба Пена лежи на земята, нагоре с краката, а аз стоя срещу нея и се дърга. Човечки мамка му. Пак започва. Като идвах насам, шата пана в реката. Викам си, айде на горния край на селото и те да се просходя малко. Върнея си Хамид да тръгна в моста и изведеш. Моста го няма. Гледам чуди. Где е моста, бе, Даскале? Абе, моста кмете, реката го отнесе миналата година, когато се скъса тигата на язовира и повлече моста барабар с трактора и вършачка. Абе, не бяха закъсали на нега, бе. Чак, че с пари прибрахте за ремонт на моста. Не помниш, бе? Не помня. Лидве, че ведмета направихме. Докторе, ево. Тия пари, тия 50 лева ти праща бай Петко. Що ти праща пари, разбирам. Ама и то буркан, що ти праща и това не разбирам. Аз се знам. Айде, стай така! Айде, няма цял ден да чакам. Айде, Даске, да знаеш. Чакай първо, аз ти да разбъркам една повече. И да се разлее. Който пада жеко, а който бие, плаща лицето. Айде. В селото има землемер. Какво? Землемер с триножник и дълга трава, през която гледа. Какво гледа? Не знам, ама гледа и се записва на тефтерчето. Майната му, земя е много, бе. Нека си гледа. Айде, зайка. Айде, като землемер, какво търси селото? Вода ме почкарта. Всичко косите. Може да е картограф от града, да спира селото от меди. Не съм го викал, терца. Така. 50 с белото. Сигурно е някой шпионин, бе. Кола дедятка, мамка му. То в наше време не може да разбереш кой шпион и кой не е. Както бай Лазар пусна фабриката за лимонада, цялото гамши от шпиони, бе. Искат да му откраднат рецептата. Ама и от Кока-Кола се интересуват. Тяхната мамица ще се интересуват. Кой те се интересува, бе? Защото на бай Лазар лимонадата се получи по цял свят. Ти има някакъв анкет, някакво министерство, че то всеки ден има. А си от бай Лазар завижда. Си от неоко. Дипломатите да отпили от чуната на битка. Скачат ръцете звън по телефоните. Защото разбират хората от тях ще ни бидета. Ние, какво разбираме ние? Гост. Тайната на лимонадата е във водата. Най-хубава лимонада прави този, който използва тайен извор. Байти Лазар, демо е на Байти Лазар, тайни извор. Тряката налива вода от тряката. Невъзможно. Възможно е, казвам ти. Значи от водопровода не му харесва. Първо, била много скъпа и второ, не става за пиене, защото видиш он нагоре, бе. Чакай, че тряката става ли? Всички нужници се отворят към нея. И водва. Хората я харесват, пият, искат още. Ама аз поне не знам за ряката. С надявам се млада от съседното село. От съседното село? Там водата излезе изпод краварника. Не ни пука, аз не знам да не пия. Маринке, ма, айде ва тука. Иди в кухнята и виж дали ще ме чорбата е готова. Айде. Това е как ще карам ти каса. Слуша. Не чорба. Да игре. Абе, те, виж кембек чорбата и велико месе за ракика. След чушлете и челен пиперец. Ще го питаме, да? Хайка за начало да ударим по една пиричка. Така, захастава. Маринке, ма, ела тука. Айде. Тури нас карат от свинските опашчици и налей 4 риби. Ама 4. Баш. Свински кръче. Страхотни са. Според мен, опашките са по-хубави от уши. Може. Така е. Свинските крачета. На пачас много чесани оците! Голяма вкусия да знаете. Така е. Ти раздаваш, бе? Миналата година запечата 30 буркана хранички чепца. Уви, за един месец се качиха на
гледат нашите сарвай върху телевизията. Един месец нищо не са яли, бе. И още се. Не може да се каже, че нищо не са яли. Айде, що? Чакай, тя една тарантула и 3 боболечки. Я не ли? Така е. Защото са свикнали на глад. И 3 месеца да държиш гладни, пак ще оцелят. Ще оцелеят, ама секс не мога да правя. Гладна мечка, поро не играе. Ние какво ще играем, зрителя иска секс на жил. Някакви там боблечки. Вижте, ако има виагра или какво? Или бъбреци. Вършат същата работа. Особено като се консумират сурови. Дай се на зин. Хубаво. Виж. Абе, даскале! Ти все пушиш, ама цигари не си купуваш. Той вкъщи склад ли имаш или някой да снабдява, а? Освен това, цигарите ти нямат никакъв вид. Едни такива криви и безформени, да? Какви цигари пуша, Митьо? Не е твоя работа. Мои са си, бе. Пуша си ги, бе. Кос! На тебе какво ти пречи? Миризмата! Не миришат на чучуни! Не нищо друго не мирисат. Да запалиш на цигара и светват зърки. И как ти светват зърки? Започва да се чешиш и да налиташ на бабишки. Не съм налитал на никого. Такава съм пиши, че ги са видяха звезди по стрелбите. Абе, днеска ще имаш за чозата ми? Де да знам, бе? Миналата година имаш. Тая година не. Що пипаш? Може да е звездоброите? Кой бе? Оня на площада да гледа през травата. Произвестите заболят. Последява тези. При пълно слънчево затъмнение, някои от звездите се виждат. Други не могат да се забележат, защото са далечни. Ама луната се вижда. Те луната се вижда и без слънчево затъмнение. Таки пиричките. Бащиците съм ги сложила на скарата. Марика! Кажи ми, де, оня землемена, с кого вече? С нищо. Чего ли? С нищо особено. С такава лилаво-зелена риска на квадратчета и с вратовръзка. Вратовръзка? Кой води на село за вратовръзка? С къси широки панталони и с розови тиранчи. Тиранчи? Това не е някакъв педеразмен. С дълги засикани мустаци и пуши... Кажи му да той. Кажи му, че мета на селото го вика. Кажи му. Хайде. Оставя си играта. Разда. Се на здраве. Хора, не е полезно сега за стомаха да се пие на гол. Мите, ще станете скоро си си кълпарите. Ще стана доктор, ще стана. Неговите неща станат главно да рече. Абе, учениците ни пият бира, бе. Подкарват направо с твърдо. Чудим се на къла, как издържат тия деца, бе. Айде, хора, бе, аз. Аз едно време, капям. По 5 мастики изпия и нищо ми нямаш. А сега на третата морталкома. Ай, защото пихме качествени питията. Но сега, буклуц. Марики, землемер, не казах ти нещо? Каза? Какво каза? Най. Кой това Най на немски, значи не. По-нашему. Що е немски, що е български, не знае? Че много хора не знаят български, бе. Питай меня. Що не знае? Може да не е българин. Че какъв е тогава? Да не е дошъл от третия свят. Да си търси работа в нашето село. Или е някой религиозен паметник. Марики, да не Още един свидетел на Ехова. Оглеждате ли на край селото? Търси място да си построи сборището. Търговец е, бе! И сега европейците
са поощряли да не купуват земята, той човек си избира парцел. Ще окупи заедно до нищо, помнете думите. Не, те германците, англичаните купуват. Германците с киснати хора. Може да е изпаднал германец. Загубил се някъде в гората, удал се по чукарите и случайно е попаднал в село. Не е случайно. Няма нищо случайно на това. Какво искаш да кажеш? Искам да кажа, че този не е случайен човек. Щом гледа през увеличителна трава, значи е някой по-така. Този човек е европейски наблюдател. Европейски наблюдател! Според работа хора! Еврокомисар, шува да види как живее. Да види! Ставаме ли? Не ставаме ли? Тута навън. Да ти фотопа промените. Много им е дал да лупата, бе, мамицата! Абе, те нашите косури се виждат и без да не го гледаш. На първо време трябва да му занесем бира. Германците си падат по бирата. Може да ни пият, ама с бира се пият кърпъчи. Не, този бира няма да пиеш. Германците не пият по време на работа. Ние пием повече от тях, когато работим. Ама не. Че какво пият? Екологично чисти напитки. Минерална вода, изворна вода, натурални сока с витамини и разни други там тъгне. Не, този ще пие само мляко. Да знаете. Аз някой да продавам. Да се продава. Абе, да занесем една ги продавам. На Байван кралата! Не знаете, че на Байван кралата има алпийска жилка. Тебе швейцарската. Да, мляко за поразия. Ама не е екологично чисто. Ще го направим? Нека ще го направим. О, Една бутилка за нас. бяла, добре. Айде. Сними този бял чаршал. И тези... Да стъпи кравата на белия чаршав. Майван да тури белите ръка. Не издори екологично чисто мляко, с което ще почерпим нашия европейски наблюдател. Без стерилна кофа млякото няма да е екологично. Дай я стерилна ковица, къса бе, брач. Дай бе. Носи сега тази стерилна кофа на бай Иван, да я постави между краката на кравата и да дои, но внимателно! Да. Ако европейския наблюдател обърне тръбата към училището, загубен съм. Защо бе даскали, бой? Училището е празно, бе. Пратих учениците да ми копаят лозето. Лозето ли? Ами, като нямат пари, да си платят тройките, нали трябва да си ги заслужат някакси? Те какво си мислят? Ще им пишат тройки ей така, по милост. Аз да не съм майка Тереза. Миче, иди да видиш на къде кида тръбата на шалата. Добре. То ще го пали чага. Вече, бе! Не сочи, бе, да. И не помъртва, бе. Вече не стига! Ей, взем порядък! Взем на светския стол! Трябва да се ходи. Някой трябва да се сгони. Може той тук така да гледа в нещата. Там има държавни тайни. Че какво може да види един германец в
човека не игра. Не искат само на... Ало? Ти ли си видял, Пешо? Кажи кой има. Кашляш? Температура имаш? Слушай сега внимателно. Вземи докторските слушалки и стури мембраната на гърдите. А тъй добре, сега дури другия край на телефона. Добре. Дишай, спокойно, дишай. По-нагоре премести мембраната, по-нагоре. Добре, дишай. Сега искам да кашляш. Ма здраво да кашляш, чутина да кашляш, не знаеш. Айде, кашляй. По-силно бе, по-силно. Защо спря да кашляй? Телефон ми, губен път. Няма връзка. Трябва да го вземи това му казва. Хлопна, бе. Айде, Господи, моля се съд. Ще отървя човека за едното нищо. Прави се. Има връзка. Ало, ей, кой кашля, бе? Ти ли си бредяно, Пешо? Не кашляй, бе, човек. Дишай. Стани нещо, моля се. Сега, слушай внимателно. Направи си чай от подвел. Досилага в апара. Какво? Нямаш досилага в апара? Тогава се свари сямото. В сямото имаш чинги. За температурата. Ако е дигнеш много висока, пътни си краката в фризера, така ще си. Айде, довиждане. Чакай! Да не забравиш потребителската такса. Още утре ще искам паричките. Айде, бъди здрав. Мари! Кажи се! Стъпи ли кравата на белия чершаф? Стъпи. Иван, тури ли белите ръкавици? Тури ли? Постави ли между краката на кравата? Поставя. Към ли резултата? Хайде, Марийки. Голямо говно. Другата крава почни се. Пета крава! Басели на мили! Да оплиска силната копа! Когато е главата ни гледа! Мака! Иди си ме забява! Вите! Обързай ми! Излишки ми чурбата в реката! Никой в Европа не дечке бе! Да кучетата ни е да боли бе! Хайде! Не прекъсвай! Лимонада на бай Лазар! Ще замириш на честно! Трябва да унищожиме всички доказателства за нашата примитивност. Той как ще се почувства еврокомисар, когато види през тръбата? Ще бе нарязан, нараснал. Ще повърне и ще каже. Това не са цивилизовани хора. Това са животни на два крака. Ние в Европа. Животни на два крака. Не търпим. Нали си отиде, ще докладва, ще ги изгонва. Спали тия говна от тук, че не решат. Моля се са! В реката ги свали! Ама областни управители в реката. Къде е областни управител? В реката? Какво прави областни управител в реката? Гази и ровер има създадена се. Браво да ми! Гази! Ние тук се течеме на бавен огън и гази. Бай пияна една от тук! И кажи на областни управител от дойде. Кажи му, че сме на сон! Що ме става? Мете! Изтървали са го! Кога сте изтървали? Общински ревидия, Петри! Последния път, когато го изтървахте, направи големи порази, влезе в магазина, изпотроши всичко и изяде хляба на селото. Голям зрязък мете. Къде го докара това животно? Един ден и тебе. Мани тебе, тъй ще убили. Разбирал хубаво, бе, хора. Ще налети на швейцарската крава на Майман, не я търси в момента. Сега като му е падна преди предпочтение и просто като е се осуерепявал, се нахвърли на всичко, що е европейско. Знаеш ли? Какъв беше... Цвят беше резултат шалата? Абе, Марийка каза лилаво-зелен на квадратчета. Абе, сигурно пие ночи. Чекай, няма. Ще го подгони! Няма начин да ми го подгони! Въпрос на време е фаталния край. Край! Свърши се! Докторе! И да видиш дали има нужда от тях. Нада, не вярвам. Айди ме! Айде, свърши се! Изкарайте край. Ужасно! Мастана ме, докторе. Луиза. Как се
ужас! Божичко, хвана ми пика за ръката и ме прибил! Как си се? Бога си опре, какво ти казвам? Каза ми да се гледате работата и да ни говорите, да ни позанимавате с глупости. Европейският наблюдател, Марийке, не е дреболия. Дрейки за рибите, дето областният ви лови под камък. Този тук е едра риба. Господи, тая работа! Как се отиде? Няма начин да не си отиде. Ей, ти да присъдиш на врата. Матка му! Присъща и продължава да ни престрава. А не приеха! Към работата му и си плати сам. Що не се той да отъщи един грама? Трябва да привлече личето, да удря на сенкайца и това да му е. Стана бе, докторе, нещо нервен ми изглеждаш. Сестрата е там, с един клиент. Че, петета няма ли? Няма бе много скъпи. Абе, може ли ще през предмета, да знаете? Ах, този. Да гледа през прозорци на хората, на твоя от телефонен стол, гръм да го пръсе да нова. Молнията! Майче го удари! Боже, каква съдка! Видях по скелета! Ами! Гледа! Жал да си записва! Настървене! И си върти самики! Настървене! Усеща, че съм веднага ми се притича на помощ. Много е умно ловното ми куче. Като пъкне една пръчка в устата и му каже носи, и му зоча там, то носи. Къде ми каже там носи. Много е умно ловното ми куче, да знаете. Да дай даже веднъж отидахме на лов там с дядо Иван, отидахме там на един. И все тая бай дядо, той си вече за дядо да отидаме там на лов и аз не знам. Доктор Йо, стой динамица. Вие ли пътоляк? Сещаш ли са, бе, докторе, а? Бе, каза му, бе! Абе, докторе! Вземи пръчката да нами. Пак ние в устата на кучето. Запали фитила и му заповядай да носи към ония бойор там да прощава. Валя го да носи. Вейте просто колко ловно. Виска, уж доктора, ма! Ей, просто Ей, хръмна ли го? Хръмна! Здравната безслужница хръмна! Да куче залезе динамита пред вратата на здравната безслужница и я среби! Проклето бе дано! Бяга! Кой бяга, бе? Къде бяга, бе? Медицинската сестра и пациента бягат! Боли! Те да представят? Сигурно им прави снимки. Тя ти фотографа, да не беше наблюдател за какво и прави снимки. Да си нещо важно в тефтера? Абе, хора, там дето ни вкара. Ай, не ям, бе. Абе, за едния рай, ама за други... В такъв случай, за къде си? Казва ли ти бе? Аз излизам. Песна бе. Ще стана, че пи в някой парични квартал и ще си гледам кепа. Просто сойките си супер пациенти. По 3 да обслужвам на ден, стигат ми. Ти една да обслужваш, ще си хвърляш шапката от радост. Освен това, те там в парижкия квартал само за тебе размитат. О, там услугите по телефона са много удобни. Баре,
армии се търсят навсякъде. Европейците искат да пият и някой трябва да наля в чашките. Ама не знаеш език. И за какво ми? Ще ти поискат шнапс и ти какво ще правиш? Ще им се пулиш на среща. Ето това ще правиш. Като не знаеш език, къде си тръгнал? Вижте, аз знам език и мога да отида там. Освен това, имам доходен бизнес. Бизнес съм. И трябва да се разширявам бизнес. Какъв ти е бизнес, бе, даскале? Да пишеш двойки на учениците? Той бизнес ли е, бе? Какъв ми е бизнес, ами тьо? Не е твоя работа. Мой си е. Имам си го, бе. Аз съм политик. Тая държава, кой бе? Кой бе? Много малко каченци е сметни. С единия пръст да брътниш, наша обединена Европа, кацата е огромна. С дядът се да бъркам, никой няма да се сигаме. Така, сега да видим. Доколко разбира всички се са. А сега да видим кой ще е жертва. Каква жертва, бе, Петя? Искам да кажа, бе, жертва няма да ни оставя. Един от нас трябва да влезе в затвора. Повярвай, бе, Петя, как така в затвора? Може да съм луд. Нещо. Европейците го изискват. Правосъдието ни туца, прокуратурата не се иска. Като няма кой налага се, ние да се оправим сами. Европа иска жертви! И аз мисля, това трябва да бъде. И после ще стане по-добре. Мамка му е. Бреката си. Стои те от да и раката близда, бе. Букстан, нищо не чувам! Букстан! Да, бе, къде? Някой ми да запомня. Букстан! Областен управител! Реката го днес. Щото лови риба, мътне води. А който лови риба, мътне води, мътните го селят! Сега да видим кой ще е жертва. Ще ми така, бе, Петя, ни жертвата сеяме, жертвата брегата. Не става, бе, някой трябва да тегли затвора. Има ли доброволец или ще теглим клечки? Доброволец? По собствено желание. Кой влиза сам в затвора, бе, кмете? Аз си да отида, те ми ще ме изгонят. Не по собствено желание, няма да. Ще спрете едно импровизирано съдче. Ще топилим, ще да съдим и ще тикнем окълчо. Като няма кой, налага се ние да търсим. И тогава европейците ще кажат: право на тия хора. Вече има да съдим мафиот. Аз не съм мафиот. И ще да направим. Ай, аз! Той да полежи на топло, защото продава на хората, а няма лимонада. Абе, не пива, бе! Ай, лаза не пива! Ама бизнес не, бе! Бизнес! Те си гледат бизнеса. Те тук така не ходят около уши. Байван! Да тикнем търговника, Байван! Той е! Байван. Той е от сивата економика. Продава швейцарско мляко, па няма касов апарат. Краде държата и не си плаща данците. Кой е? Съгласен! Той да е! Кой ще напише доноса? Даскале, грамотен човек. Напиши доноса. После година си в общината, аз ще започна около. Да действай. Ще го напиша. Що да не го напиша? Аз колко доноси съм писал, Дай няма. Ама едно бе, ама от нас нищо не зависи. Дали ще ни излитат от Европата или не, зависи от ония там на площада. Европейския наблюдател. Пречи издръжат германеца. Нито яде, нито вода пие, и до нужника не ходи. Го на цял ден, мътна се вече. Докторе, Да видиш какво прави завалята в тъмното. Ами, гледам. Тъмното нищо не са види. Не знам, ама гледам. Сигурно има улица, нощно виждане. Пъти тръбата наляво наляво. Дай, сексапил, ще му предложи секс без пари. Завалята шикони валиците ни тогава. Тогава. Ще се развика. Това човек няма да издържа на напрежението и бам! Ще спре. Никой нищо няма да разбере. Ей, това ми харесва тебе, докторе, че знаеш как мълчиш човек. Мязата се мече.
тази посолена велика хляб. Ако имаме цел, щяхме да ви дадем. Нямаме, понеже го получаваме на нас. Вите, снимата на радостта, гледайте сублиме. Вите, музика! Хайде! Одът на радостта и сядоха плъховете. Вече! Абе, ой, играйте, шегна се! Иска да ги шашне. Това е. А казват, че европейците не обичат чалгата, бе. Я го виж ли, бе? Много добър. Чакам отваря. Спиноли, ще държа лекош. Спиноли, е дошъл. Бягай. Айде сега. Айде, свети на този стол. Не знам да крити. Но ми са памен. Абе, дайте се на стола, комисаря! Дайте! Се изслушам. Като не няма комисаря по време на реч. Стани, нещо нормален скандал. Споделали? Заповядай! Споделали? Заповядай! Е в нашето село. Нашето село е известно с гостоприемството си по цял свят. Особено към турците. Това, което за нас е забранено, за вас е позволено. Знак на добра воля. Имате моето разрешение да убиете една мечка. Ако нямате пушка, ще ви дадем. Ако не може да убиете мечка, ще ви убием. Този трофей ще бъде знак за нашето приятелство. Френче. Господин Оли, нашето посещение ще остане в историята на селото. Господин Оли, ние ви обичаме. И цялото село ще си изреди да ви... Най! Кажи, добре, село! Даска! Стани да зачичиш. Чули? Кай смоки? Цигара ви скара! Няма смоки в кора. Цигара! Дай ме! Цигара нямаше. Какъв резил! Не си пушач! Що няма цигара? Песен са, че си швер! Що на това? Кой скаш? Да разиш еврокомисаря с твоите въшчики. Да ги занесе евроцентралата. Да вземат за тръгнати роди. Да рекат кафецо бащив народ. Не го искаме! Той на страна да скъде. Манике, една ракика за нашия скъп господин. Профа. Хайде, опе, пред мама. А, така. Ракика. Този ръке няма да пие. Що ме? Ще го приеме за подкуп. Европейците са много чувствителни на тази тема. Аз ще му донеса една лимонада, а той да мне 60 студа. Едно евро. Марике, донеси една лимонада за господина. Айде по-бързо. Една лимонада. Дринки. Що е бил жален, бре? Браво! Изпия. Ма къде ми еврото? Се гледа дащо. Аз не особен. А виповете не плащат. Ядат и пият на колен. Казват и най-любезно бай-бай. И дим като дим. В такъв случай нашето село е пълно с випове. Толкова се стеснява. Напиши вината.
Що не си е общината? Аз ще осребря на фона. Ще изпиша как колета хартия, бе. Ама, Мичо, касовия апарат го нямаме. Изчезнаме. Тебе го пише Дани и даже много мисля го сложи. Нахалници! Вече нападни през деня, а погас изчезва след малко. Нима търси. Ей, харесал. Мичо! Айде му града, още една. Марике, седни до него. Седни по-секс. По-секс. Да му влезеш под кожа. Чекай, остава се така, после чалга, по пода започва. Още споредни. Кой знае колко време се е лутал и с тия планини преди да стигне до тук? О, сигурно и пани. Абе, взем тук нахрани, да? Сега на тази жълта лимонада има нещо по-така, по-пикантно, да. И разбира се, екологично чисто. Например, един джипсаек. Джипсаек? Докторе! Молодец! Време да скала и с тебе. Ето до близката освоя. Айде, един джипсаек. Ей, така малко поедате. О, айде, човек, ай, младе. Айде, чака. Айде, Що не взем много за голем една кошка, а? Знаеш, че на традиция на българина, когато доведат гости си, да холи кошка. Аз като отидах у баджанака на гост, той всеки кошка ми дойде. Последния път ме заклапи тя, ако да знаеш какво клание беше. Да баджанака, видя по този тъп. Да, не същия, да, знаеш, и да той замахна с брадата, ама не беше на две ръки и отсече чопката. Петела обаче се изплаши, скочи въздуха, прелетя няколко метра и с един пръстеж полет руши личното въздушно пространство на съседа с домана. Тутък се извади една пушка и гръмна нещастната птица. Петелът се завъртява въздуха няколко пъти и падна върху дръбника на баджанака. Сега, що не вземем да къцим едно пете и да нахраним нашия гост, а? Кажи. Защото тук върлува скрито огнище на птичигър. И отгоре. Кой искаш, бе? Да заразим човек. Айде, тръгвай! Виж кой е, Оля? Той е ковато. Ето видя почна. Не е мой, казвам той. Не е мой. Боже, бе, мой. Защото аз се грижа за живота. Опазвам ги, грижа се за тях. Храня ги, гледам някой витаминче. Ти ще ли пшени? Абе, ще ли му ще живе? Ако съседното си убият 100 болни кокошки, от моя кубатор сърбват 200 знаят пилци. Топли птици. Така, поддържаме равновесието на кокошия. Невероятно, мили съществата. Когато искаме месени, жълтички, мънички, хубавички, направо да ги изяде. Това разбира се става много. Но аз го харесвам. Дори много. И седи аз. Като обстрелва. Аз съм жената на кмета. Това ми е работата. Миналата година женене на министърът на отбраната. От тогава малко много. Или ви препознавате? Бомбата ти погръмна на нещата. Това не беше бомба, това беше бомбичка. Китайска. Гърби се. Уния двамата. Дето пишаха голи по пуща. Нудисти, бе. Къде града? Бам! Марийки. Кажи на господина. Кажи му за нудисти. Така като го гледам този господин, единия му уста е по-дълъг. Така ли? Кой е уста? Левия, виж, търчи малко повече от други. Аз съм ти. Дай се ми да го дадеш! В смисъл, да ги уравниш. Еврокомисарите трябва да са сплетнати и струпани хора, а не някакви мъртвци с геем устата си. Шко бе, Олю? Вземай ти по там. И кубата.
отидеш някъде там в Европейската централа. Някакъв бос. Там, една чака, твоята. Иди виж македонците. Влизат или да не влизат. Ти решаваш. Като взема да валят парички банковата ми сметка. Иди, по наводение. Я ме взема. Най! Марике, дойди с тебе! Те стой! Айде, отрязали, сега тук е стани. Абе, не се бе! Ами, кой е? Видя! Той е плеча, видя! Най! Излезна се противникът! Мина през реката! Заобиколи минимум долу! Не става! Много е бърз! Абе, кой е зай, бе? Как ми си такова с голи ръки? Къде ми е сега пушката? Пете! Обегна към площада! Излез и го посрещни! Чуваш ли, Пете? Ще избяга зай към мамицата му, Пете! Ще избяга! Чуваш ли? Къде ти си? Сега се правя да се работа! Господин Оли, аз като ви гледам с тези хубави дрехи, приличате точно на стария ден. Той и аз съм момата, защо да не се вземем? Той какво като сте малко по-възрастен от мене? Възрастта не ми пречи. Пък аз не съм много млада. На 22 години съм, а вече съм достатъчно голяма. А пък ще се... много добра двойка. Ще се омъжите ли за мен? Аз ще ви пера, ще ви готвя, ще ви родя деца, ще си правим любов. Знаете ли колко съм добра в леглото? Искате ли още сега да разберете? Най! Вижте какво, господин Оля. Дайте да се разберем. А двете учениците ми копаят лозе тук. Няма нищо лошо. Око родява. Възпитава. Боже! Това е фюрерът. Най! Господин Оля, вие ли сте? Ужас! Вие подредите така. Да знаете, приликата е съвсем случайна. Да се тръгне. Марике, яла седни тук на този стол. Ще кажа до господин Оли. Айде бързичко, айде. Представете си, господин Оли, това девойче е моя ученичка. А как сега Марике на господин Оли, колко прави 2 и 2? Виж ги, бе, Оли, не знае, бе. Нищо не знае, бе. Да би са като калоши са. Ще ти задам въпроса по-ясно, Марике. Като съм сиш на господин Оли, 2 ръки. 2. След това му занесеш още 2. Колко ръки ти трябва да ти плати господин Оли? Гледай, бе! Не лозето! Гроба ми ще изкопайте! Бой! Само бой ги оправите на катаници! Виж ги, бе, Оли, бе! 2 и 2 не знаят колко е! Иска 3 да им пише, бе! А като не знаят, марш на лозето да ходи! Абе, да взема ти продам лозето. Да знаеш какво лозе имам. И какво имам у нега? Лозето съм посял 3 реда сигарас. За учениците ми сортират дрога и я приготвят за експорт. Ефтино ще го дам. Деца вика за 1 евро. А ти ще ми осигуриш пазар за грозден. А сега дай да опитаме услуга. Айде, бе. Сега се. Екстра качество. Благодаря ти се бил. Вземаш ли стока? Грозето? Да, лозето не е твое. Мое! Имам документ за мен. Къде не ти го подписа? Земята е на общината. Не е вярно. Лозето беше на прадядо ми. А документът лично го е подписал Мюмин Паша. По турско време. Прадядо ми предал на Мюмин Паша един местен воевода, който се опитвал да открадне суджуците от чатака му посред бял ден. Прадядо ми като усетил, че деликатесите ми са в опасност,
грабнал на жена и свалил терориста от чардак. Знак за залавянето на благодарност за залавянето на терориста. Пашата подрил возето. Дръжте го! Влезе в краските! Нема влезе в унестрите! Да! Даскари, къде си бе, даскари? Той по-бързо! Бърза! Сайта се спада! Побързай да го пресрещнеш, докато те се опитил! Побързай, даскари, даскари! Извинете ме, господин Оли, ама вечерта ви ще избяга. Честито! Както казват у нас, от вратата са краката. Господин Оли, иска да поговоря малко делово с вас, разбирате, нали? Това, което го видяхте преди, не е това, което си мислите. Не е някаква си оргия в някакъв стан вирцем. Не, това е част от ежедневната ни работа, тук на село. Значи, разболя си медицинската ми сестра и, нали, защото сме колеги, не е удобно аз да я преглеждам. Да, не е удобно аз да ме преглеждам, затова извиках доктора от съседното село да дойде. И не ми ли вярвате? Кажи му, Марике, яко. Сега, господин Оли, ще видите, че това е нищо друго, освен един медицински преглед. Седне тук Марике, така, назад, спокойно. Това са един чист медицински преглед, господин Оли. Първо, събличаш жената, защото без да я събличеш, не можеш да я прегледаш. Моля да ме Марики, моля се. Аз съм доктор. Доктор сега няма. Да. Това се беше чист медицински преглед. Първо се вдига крака. Това е вдигането на този крак е проверка за състояние. Може да е пукнат, изкочен, че и прочее. Ще попитате спомня защо това така. Не съм сигурен да ви кажа, подходете ли? Аз, например, когато трябва да проверявам бъбреците, да се показвам, Марики, когато трябва да проверявам бъбреците, заставам човека за болния, плащам за хълбиците и мърдам ръцете нагоре-надолу. За да усетя къде е полешката колешка. И като усетя къде е полешката колешка, сваля една спринцовка и ga забивам. Оли, дай аз да отворя при вас в Европейския парламент един публичен парламент. Лъж каже, правиш една малка инвестиция и после не можеш да си преброи парите. От мене работата ръка. Тук я има в изобилие. Иска да ви кажа, че да, и правиш една малка инвестиция. Парите после не можеш да си ги преброи. Знаеш колко? Милиони! Само кажи да говорим за тебе безплатно. Безплатно! Ще има безплатно, да не? И ти само трябва да кажеш да. Докъде бяхме стигнали, Марике? Да, така, стане. И като естествено пациента е залегнал, тогава се забива иглата. Ще ме стигнал! Насилваш се и на търката. Пред очите на Обединена Европа ли бе? Хайде сега! Нате бе! Това е специалитета на съдържа. Казва се шкимбе чурба. Това. Точно така. С много чесън и любим. И заради тази чурба не искате в Европа, да? Ама какви хора сте ви, а? За такава гръбо. Вдигате толкова шум. Хайде сега. Газ! Газ, бе! Хайде, яш! Мамуста, той е дешки бебе! Да не повярваш, казват, там Европата казва, че е забранено. Ама така е. Забранения пот е по-сладък, Такъв вази ще направя с кембето, че европейците ще забравят какво е. Хот-дог! Да взема да ти подам кръчмата,
Айде, подарявам. Ти ще ми помогнеш да отворим едно заведеници в вашата централа, а? Какво ще кажеш? Слушай, Мичър енд Оли ООД. Специалитет на заведението, чорба с чесън. И когато централата замирише на чесън, международните дела ще трябва да почакат. Първо войнашкия вечерма и тогава дебатите да започват. Трябва да обикарам брата. И тогава заедно спъна се в едно кранашко лайно и се заби в един магарешки будил. Където тогава с него на стол скачам съвършил. Господин Оли, айде че този генцай е за нашите най-добри намерения в Европейската общност. Чичо, вземи да го... Февруари 17 стия на луна. Захтил съм неща! Напълно си дневно да спиш. Къде ми е зайка, бе? Къде ми е зайка? Ай, друго! Абе, който не може да плува, защо скача така? Скочи, значи заедно и започна да се дава. Аз така си спасих го, си го казах. Ей, Зайо, дължиш ми живота си. Работен, че не ще стане. Господин Оли, този див екологичен заек е за вас. Това е знак за нашата признателност и надежда. Това не е див заек, бе. Това е питолен заек. Къде го си, бе? Не съм го открадал. Хвана го. С голи ръци го хвана. Виж го само как се мята като риба. Що е бял, бе? Що е бял, бе? Що е бял, бе? Побелостта? Много страхливи животи. Ей сега, ти ще победиш от страх. Кръвдев царя! Ще победиш тази отдел! Кажи ме, кажи от него се! От зайчакника на Байбан. Гете, бе, погледни го, бе, погледни го, бе. Гледам бе, хубаво зайчена, а не него бе. Да открайне любителите на кучета си и да го размята под носа на Обединена Европа! Те не нас знаят! Че ако нам научат, крадеме, че крадеме, ще да изгонят! Да, тя! Не остай, да, скажа, бе, Гете. Обвини него, виж, него, виж как звучно се работи чорбата. Храни с апетит и не са нужда от вашите екологични зайци. Не го давайте! Ще го отстройте! Февруари 17 се сдира на луна. Така няма нужда. Аз не ти как да свалиш на шкемере! Кой си хваля бизнеса, бе, Гете, а? Ти що не си хвалиш инкубатора? Не му давайте! Човекът си един квот попадне, значи е болен. Трябва прегледам. Марика, донеси ми доктор след джанта. Това е прост медицински преглед. Дай! Това означава ли, че ще ни свалят от Европа? Абе, Ще ни свалят? ще излизам ли, а? Излизам ли? Я! Какво? Я! Какво? Какво? Най!